Албинсън ще изкара едноседмичен пробен период във Верея. Той на 20 години е висок 191 см. Цялата кариера на стража преминава в юношеските формации на гражданите. Той е част от състава воден от френската легенда Патрик Вейера, който стига до осми на финалите в младежката шампионска лига през 2015 година. Чарли Албинсън е свободен агент след като професионалният му договор с Манчестер Сити изтече. Най-вероятно вратаря ще играе в събота в контролната среща на Верея с септември София в болтата от 14 часа на стадион Трейс Арена.